Господи, който все още си в мене, дай ми кураж да остана. Общата сума е 1613 лева, събраната. От кутията и от билетите. Тази сума ще бъде внесена, не от мен, нали, от организаторите, които са, за изграждане на водно-рехабилитационен център, за това, което ви казах, за лица с увреждания и хора с увреждания. Трябва да се реши вече в общината, да ми дадат този парцел, за който сме говорили, и оттам нататък вече да почне да се действа. Но пари ще трябват.